2 години, като съм отишла в библиотеката, тази книга съм я видяла. И я разлиствахме и накрая, съжалявам много, Румен няма да ви прочете нищо от нея, защото аз я забравих на бюрото тази книга. Днеска толкова захлисвахме, че тя остана там. И така, Давид, ти кое избра? Ешко, Бешко и лисицата. Ти за Ешко, Бешко и лисицата. Лъчи ти? Не лъчи, а Дани. Спящата красавица. Ти спящата красавица си хареса. Ангел, и ти коя приказка? Закона лиса, където иска да вземе от госта яйце. И какво вика? Косенце, косенце, дай ми едно яйчице. А то какво отговаря? Не мога да ти дам. Трябва да ги мъти. Дай ми едно яйце, защото ако замахна с опашката и ще откъсам дървото. И после? Косето какво е направило? Дало е яйцето? Да. Дало, останало едно накрая. Накрая, какво е казало на кучето? Кума Лиса? Кума Лиса ми взе яйцата, така ли? И кучето подгонила лисицата. Лиса какво казала в дупката? Вие очички, като ви гонеше кучето, какво казвахте? Бешо иска да бягаме, Бешо иска да бягаме. Така ли беше? И за опашката накрая последно. Къде отишла? Помниш ли? Кума ли си избягала? Кума ли си избягала, ама опашката накрая рекла, щом си казал, дръж куче ли се за опашка, трябва да дам на кучето. И края не е добър сигурно за лисицата. Така ли? Някой иска ли да разкаже сега от своя приказка, да прочете? На кого да дам думата от втори клас? Аз още викам първи клас. Иска ли някой? Хайде, Вики, да се чуем. Ето тук до мене, за да чуват, защото там много ще се отдалечим. Така. Обърни се спокойно, така, хубаво. И им прочети от приказката. Влезна линията, Шишко и Роско си тръгнаха много доволни. Този път бележника си Роско носеше само частици, как ли ще се зарадва дядо Миша. Може да ги вземе с себе си на риболов, след добра работа, добра почивка. Браво! Шишко и Роско държат един бележник пълен с частици на рисунката там на картинката. Добре. Следващ, желаеш да ни представи отказ от приказката, която си харесва? Заповядай. Имало едно време, един дядо, той имал едно момиче, богато се засегнало с трендаси, пуснало устните му. А когато заплаче от очите му, капели дисали. Дядото ги събира и хода да ги продава, за да се прехранват. След време момичето толкова се отвлечило от баща си и датите, че това стигнало и до на царя. Той пожела да се ожени за него и изпрати някой. Друг желаеш да ни представи своя отказ от приказка? Ела, Давид. Обърни се към... Някога лисицата и таралежа станали по-братими. Побратими. И я използваме всеки ден тази думичка, е трудно. Все заедно ходят. Един ден кума Лиса рекла на таралежа: Ешко, искаш ли да ядем в
ядем грозде в студията. Искам ли со, ала ме е страх да не си изпатим.